Здравейте, приятели! Време е за епизод 4 от Операция Чичко. Ако не сте гледали първите епизода, може да видите в нашия YouTube канал или в нашите социални медии. Днес, както обещах, ще говорим за цикличния пост, за фастинга, така наречения фастинг. Преди да стартираме с методите, ползите и ефекта, ще кажа малко предистория, чисто еволюционно, че ние хората никога не сме имали достъп до толкова много храна, както в наши дни. Едно време хората се изкарвали с дни без храна и тялото се адаптирало. Процеси, които са еволюирали до момента, имат определени ефекти, дори и много различни религии проповядват постенето, като, разбира се, вярвания, а и същото време и ефект в нашата физиология и здраве. Първо ще обясня какъв е ефекта от фастинга, от цикличното гладуване. На първо място то подобрява инсулиновата чувствителност. Знаете, че трябва нашия инсулин, който е основният хормон за изграждане както на мускули, така и на мазнини, трябва да бъде чувствителен. Какво означава това? Означава, че ние когато вкараме вид въглехидрат, захар в кръвообращението, инсулина трябва да работи на пълни обороти, да влезе в това кръвообращение и да изкара тази захар от кръвообращението и да я сложи в мускулите под формата на гликоген. Така че това е първото нещо, подобряване на инсулиновата чувствителност. Второто положително нещо е подобряване на мозъчната дейност, много по-концентрирани ставаме. Третия вариант е, разбира се, горенето на мазнините, защото ние приемаме храна в определен период от време. Следващото нещо е регенерирането на нашето тяло. Когато не се храним, тялото влиза в определени процеси, които изчистват, така да се каже, тялото. Всяка една клетка започва да се самолекува, така може да кажем. И за това много положително е цикличното гладуване. Гледна точка на това да възстановяваме клетъчните мембрани, да възстановяваме клетките, да възстановяваме организма, той да се самоизчиства. Също така работи и за намаляне на оксидиращия стрес. Знаете, че когато се храним много лошо с преработени храни, се създават много свободни радикали. Тези свободни радикали действат негативно на нашето тяло. Колкото повече свободни радикали, толкова повече оксидиращ стрес в нашето тяло. Фастинга помага това нещо да се намали, възпалението и някакви възпалителни процеси също да се намалят. Фастинга може да помага както на спортуващи, има доста спортисти, които го прилагат, така и за хора, които искат да свалят килограми, дори да качат и мускулна маса. Защо избрах аз да започна фастинг? Минал съм през абсолютно всички методи за фастинга, в които след малко ще обсъдим. Защото това ще ми помогне да изчиста излишните мазнини и да подобри инсулиновата чувствителност, да подобри дори черната си флора. Споделих в минало видео, че имах проблеми с черевната флора, потувах се след определен вид храна. Това беше и операцията Чичко, общо взето 3 месеца хранене и нездравословен начин на живот. Какво направих този уикенд? Реших да постя 24 часа. Това е един метод, който е много ефективен. Защо? Защото когато постим 24 часа, хормона на растежа се вдига в много по-големи нива, отколкото ако постим 18 часа. Това са доказани изследвания. И реших да направя този пост от 24 часа. Спрях да се храня в 8 часа вечерта. На другия ден до 8 часа не приемах нищо освен вода, различни видове чайове, кафе, напитки, които вътре има антиоксидиращи вещества, като куркумин, джинджифил, кардамон и различни пилки, които ще ми помогнат да антиоксидирам тялото. Обаче на 24-тия час се чувствах много добре. Корема не се подуваше толкова много, усещах така една лекота, стомаха се прибра. И тогава реших да продължа този фастинг и удължих 24-часовия пост с още 22 часа. И така аз постих до другия ден, до 6 часа, без никакъв проблем. Тогава направих първото си хранене, разбира се, беше по-лекичко, под формата на някакво смути, каша, по-лека храна, не толкова твърда, защото не трябва да смесираме тялото веднага с сложна или пък някаква преработена храна. И в момента наистина усещам черната ми флора. Какво ще направя в момента? Ще практикувам цикличния пост или всеки ден, или 3 пъти в седмицата.
има изследвания, които доказват, че не е задължително да правим цикличен пост всеки ден. Тоест резултата дали правим цикличен пост всеки ден или три пъти в седмица, ще има един и същ ефект от една точка на хормонален баланс, това, което каза като ефект от постенето. Така че аз ще направя първата седмица, само три пъти в седмицата ще постя в 6 часов прозорец. Приемам храна само от 2 до 8. 8 часа вечерта е последния ми прием. До другия ден на обяд до 2 часа няма да приемам храна, само течности, които нямат никакви калории. А в тренировъчните дни ще се храня нормално, както се храня през последните 3-4 седмици. За да видя как ще се чувствам. А веднъж от този 3-дневен пост ще бъде 24-часовия пост. Веднъж седмицата аз ще правя 24-часов пост, в който ще приема само вода, без никакви калории. Идеята е да запазя калорийния си баланс, седмичния калорийен баланс и да видя какво ще случи като ефект. Вече усещам голям ефект от това, което правих до момента. Особено след тези 44-часов пост, чувствам доста добре. Вие може да пробвате, а не стартирайте от начало на 24-часов, постепенно може да прогресирате, може да почнете с 8-часов прозорец, да прогресирате до 6-часов прозорец и след това да пробвате веднъж в месеца или веднъж, когато се чувствате 24-часовия пост. В началото може да имате някакъв адаптационен процес. Аз нямам проблеми, защото съм го практикувал през годините, минал съм при всички видове фастинги. Може да правите фастинг, който да бъде без никакъв прием на белтачини. Също е много полезен, да изчистим тялото от токсините, които са, да кажем, от месо, ако приемате месо. Така че това беше за фастинга. Ще ви държа в течение моя фастинг, как се случва. Както казах, 23 часа веднъж седмицата и до 2-3 в седмицата ще правя 6-часовия прозорец, а в бъдеще ще пробвам да направя цяла седмица, всеки ден по 6-часов прозорец, като запазвам, пак казвам, калориите, запазвам белтъчините, запазвам мазнините и въглехидратите в прозореца, в който приемам калории. До момента набързо да обобщим ефекта от тренировките и от операция Чичко. Вече изминаха първия цикъл, който е. Усещам много добро подобрение в мускулния тонус. Може да видите и на снимките, да изглежда много по-добре. Енергията е много по-голяма. Вдигнах силата, въпреки че целта не е да кача максимална сила. Програмата за максимална сила е силата декодирана, която създадохме за спортисти и атлети, които искат да вдигат по-тежко. И наистина съм много доволен. Продължаваме напред. Целта наистина след следващите 2 месеца да подобря още повече мускулния обем, да изчисти още повече мазнините. А в следващия епизод ще говорим за тренировка за крака и епизод, в който ще говорим за различни техники за горене на мазнини, сваляне на излишни килограми и как ние да влезем максимално в форма, изгаряйки запасите от мазнините.